Production sound crew. The music just turns me on. SP Fire Sunrise Project Rastaman vibe Dancehall murderer in your station. Yeah man. Брат, огън е в душата ми, на мен е олимпийски. Нека да запаля факлите, ви ми пидиш чистки. Готов съм да избухна като вулкана в краката. Защото владее думите както гръмотевиците кунг-пау. Такова ми е умението, такъв е моят глас. С пълна газ на този ритм влизам аз от вас. Нося туба керосин да правя жешка атмосфера. Хищне ме е страх, тука майстора си да намеря преди лягане. Ходи да се изпикаеш, щом решил си тази вечер с огъня да си играеш. Много хора пак няма да ме разберат, защото всеки един от тях са ме достава теснограта. Аз отварям душата си за музика красива, точно тази да държи брат, искрата в мен е жива. Веднага я споделям с този, който има нужда. Този, който е заспал дълбоко, бързо се пробужда като капка вода по пустинята Сахара. Да усещаш как всяка нота през тялото преминава капка по капка и тебе да накара да повярваш най-накрая, че живота продължава. Rewind, selecta, pull it up, come again. I'm a rock up on diversion alongside me brethren. От тук до там и обратно изкачам накратко, може да ми викаш палмата, приятно ми е батко. Зарибявам тълпата като чампион, не съм жив, зян отново пак ще се раздам. Тики дал, тики дал, 10 има по скалата на Рихтери съм ви отвял. Римите ми разсичат, мисълта ми пробива, баса ви пържири, дима ви доразбива. С пенис разпространяваме своите идеи, всеки нас пей за това, което живей като сесе. Растафари соджа пак зарибявам околните с нашия звук от катакомбите. Обичам тези, които обичат да обичат без злоба, с любов на музиката се причат. Силя си ай, казва Лари Dreadlocks и после Чалис ми подава Ливити фия янай, give thanks and praises и виждам как Бабилан изгаря. Щом нужда имаш, би тревога, SOS сигнал изпращаш, мога да ти дам това, което искаш. давам щом зад микрофона заставам. Щом нужда имаш, би тревога, SOS сигнал изпращаш, мога да ти дам това, което искаш. давам щом зад микрофона заставам. Години минаха, ние все още сме СП, стоим непокладими на местата си. Джаз знаете първа, всичко предстои, идват по-добри дни, Минчо кажи. Пуцам като Джим Кери, заедно с Ах тази бери да разделен с този ритъм, както Тоби Джери. Опа, аре, джакпот, само яки ритми и дърт хип-хоп. SP това предлага на развода за наряда, а този, който има слаба психика припада под силата на тази яка музика слънчева. Всички ще ни чуят от скай до слънчева. А ние правим музика, за да я слушат хората. Няма да ни видиш, да вървим съведена глава от сърце и от душа. И с помощта на джаджа огъня продължава да гори фая. Rastaman on a mission, Bon Babylon, Naiman се банал, дари политишън. Затова остави музиката да говори и не се чуди си ректаман, но си щом нужда имаш, би тревога, SOS сигнал изпращаш, мога да ти дам това, което искаш. давам щом зад микрофона заставам. Щом нужда имаш, би тревога, SOS сигнал изпращаш, мога да ти дам това, което искаш. давам щом зад микрофона заставам.